Фото. Днеска 31 май, края на месеца. За целия месец май имаме 2 почивни дни. Гледайте какъв голям дъжд идва. Справо. Мисли. Тук е ужаси баси студа. Всеки ден студ. Право не се е бава майката. А нещо да хапнем, да се вземем тук от фризера някакво заядене. И гледаме да спим. Утре почваме нова месец. В началие. Така. Днес е 31 май. Края на месеца. Пак ще снимам. Пак да покажем нещо. Нещо интересно. Другия път. Много поздрави всички.